Да ги аплодираме двойки, това беше последния номинация от стандартната програма. Нека да видим и последните оценки на съдиите за стандартната програма. Ще ви моля на трета двойка номер 247. Трето, четвърто, четвърто, трето, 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 четвърто. Четвърто, трето място. Благодаря. 283. Първо, второ, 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 второ място. 284. Четвърто, трето, трето, четвърто, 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 трето, трето, четвърто и 286. Второ. Първо място. Благодаря ви на двойките. Продължаваме напред за следващия кръг.